два трупа. Мъж и пол. Причината за смъртта и самоличността са неясни. Пола, аз не мога да го установя в този вид. Здравейте. Добър ден. Здравейте. Добре дошли. Добре заварени. Георги. Добър. Васко. Това тук Стара планина. Да. Васко, добре ли си? Остави го! Не, не си го образявам, като ти казвам. Трябваше да му видиш очите. Проваличаваш. Ти чуваш ли ме въобще какво ти говоря? Онова с нощ ти не беше Васил. All of a sudden, all the birds just stopped flying and fell to the ground. I've never seen anything like it. I saw mass suicide. What do you think you dug up? I don't know, I couldn't see. But it looked important to him. Трябва да му вземем кутията. Каква кутия? Да, да знам! Това кутия. Някакъв... някакъв странен предмет. Надя! Надя, отговори ми! Добре ли си? We're not shooting at anyone. We'll see about that. Как неща, подяволите? Отвържете ме! Да не поудяхте всички! Cut the shit! Do you know who I am? This fucker found out about me and he's playing tricks on us. Are you fucking here for me? Joey! Fana! I will fucking blow your brains out! Stop it, go! Get the fuck off me, bitch! Let go! Blow your fucking head off! Jersey, move! Hehehehe